Чакай сега. Кмете, какво пише? Какво е посланието? Какво е посланието, кмете? Днес можем да кажем, че исторически момент да поводим. Месеците, които вече е по-трани площад на града, което може да вкараме малко исторично в това е втората реконструкция на централния площад на Пловдив в последните 60 години. И петата реконструкция, която ни е ясна от историята, на Ниския форум на Полипопол за последните 2000 години. Имаме 4 строителни периода и спокойно можем да кажем това, което в момента в Пловдив се изпълнява, си е направо тук пети строителен период на форума и неговото разкриване и експониране в технологията. Преди секунди поставихме капсула. Тихо, моля ви се. Точка от Римския форум. В Римския форум най-низката точка, която капсула е изработена от много устойчив материал. Специално по поръчка на община Пловдив от двойка в Казанлък. Отворена е вътре в капсулата, оставихме послание на бъдещите поколения. Предложили сме се капсулата да остане много време в земята и затова сме се постарали да оставим достатъчно информация, която информация да даде представа за Пловдив и за живота на града. Като вътре, освен на самото послание, което е от мен, който разказва основно за това какво представлява форумния комплекс на Пловдив, какво представлява площадното пространство на Пловдив. Това разказваме за реконструкцията на площада. Изписали сме имената на хората, които участват в реконструкцията на площада. Това са основно археолозите, ръководителите на археологическите разкопки, инженерите, които работят тук, също така и архитектите, които са работили по приготвяне на проекта за реконструкция на площада. Това, което лично аз съм оставил, това много кратичко и свързва с едно изречение, което изречение мога да кажа ли точно да изновяващо, но беше нещо, което лично аз пишем, а то е пазете и обичайте града си така, както ние го правим. Кратко и ясно, мисля, че много съдържателно, много смисъл за бъдето поколение. Поставихме символи на Пловдив, почте по-течен Пловдив. Поставихме вътре сребър.
хартия, която е специална хартия, заедно с доцент Шивачев, съобразен на историческия музей на доцент Шивачев, намерих хартия, която е държавата малко повече, която е неразградима в времето. Днес сме написали кратка история, и информация за града, която основно е като на понятия, които са икономическо развитие на Пловдив, население, административно устройство на града, районно отделение, карта на града сме поставили вътре, българското знаме, традиционната българска мартиница с чамове. Така че тази капсула има много повече смисъл от предаването просто на послание. Това е капсула, която е готова да бъде отворена след 1000-2000 години, да разкаже за нашия град и да разкаже за живота на хората в 2019 година, които се намират тук. Така че надявам се тя да даде много историческа представа за това време. Събрали сме снимки от град Пловдив в дискове, които дискове са поставени вътре. Основно снимки, основно пейзажи, това как изглежда града през 2019 година. Същите дигитални материали сме ги оставили и в флашка, така че да има различни дигитални носители с едно и също съдържание, което е възможно да бъде прочетено след години. Отделно сме оставили цял диск, който е с информация за Европейска столица на културата за тази година, с видеоматериали от годината. И смятаме, че ще бъде много радост. Аз си представям толкова щастливи ще бъдат хората, както и всякога сега, когато намери плоча с надпис или афиш от игри на стадиона. Да, представям си колко ще бъдат разболновани хората, когато намерят тази капсула и съдържанието, което е вътре. Постарали сме се всичките материали, които да бъдат вътре в капсулата, да бъдат много трайни. Това чукахме с чука на края, тъй като тя херметически се затваря, за да може да не слиза кислород вътре, който е основния проблем при запазване на хирургическите паметници, които не са от камък и стъкло. Това е въздух, който разгради всичко. Така че сме подготвили, сме се осигурили капсула, която капсула херметически се затваря. Да може съдържанието да бъде запазено. Това е капсула, няма да изчезне още тая нощ, като добре известно на едното място.